Давай, тати. Дай по дупи се пусни. По дупи ли искаш? Айде пускай. Седай се пускай по дупи. Айде, Стефи. Ей, там ще се пуснем по дупи, оттам. Не може, трябва да има такава шейничка. Дупе, за дупенци. Ела. Той там където е хлъзга, той ще падне. На шината искаш ли пак? Не става так там, не става, ела да намерим къде може. Там отгоре можеш да се пуснеш. Къде ще намерим къде да се пуснем? Там башки. Той ще се я вземе, виж. Горкот. Как паха. Прибери езика го прибери вътре. Чули? Той фана цаката се, виж, се качва тъй, като коти. Виж даже като сняг, такъв сух, изобщо не мокри. Той точно дето е сух и не може да затова, може би да се пързали. Ако беше по-мокър, ще да се сурка, да се хлъзга. Всички там от синьото даже не стои залепен и се изронва. Да. Тушки си няма да се напомни. Искаш ли с шината да се пързали на тази? Стефи, шейната къде е заряза, бе, мам? Таз го няма мания, къде шейна. Глупости! Точно по 1000 крони са тези шейни. Това шейна е за големи хора. Това е голямо. 100 кг може да седне. Ще ми я покажеш после за 1000 крони, къде е такава шейна. С някакъв амортисьор, с седалка. Истинска шейна, не детска.